Здравейте и добре дошли в новия ни уикенд влог. Ето ги останалите пътуващи. Здравейте от мен. Днес е петък и сме се запътили към една вила, намираща се в Велико Търново. Там ще прекараме уикенда с нашите приятели от предаването един за друг, както всички ги познавате. Там ще празнувам и рождения си ден. Утре на 29 юли имам рожден ден. И ще го празнуваме вечерата и пред деня в вилата. Има и басейн. Доколкото видяхме на снимките, чати Манка намери вилата, не? Изглеждаше много хубаво, като стигнем с теб и покажем. И идувайте се с децата, което е много важно за мен. Да, всички са си с децата, ние сме с... Като стигнем, ще ви покажем виличката. А Габи води деско. И ако мислите, че ще ви е интересно, продължавайте да гледате. Сме сега отново от колата, при да стигнем. Тъй като... Има много важен въпрос за всички прекрасни дами, които ни гледат. Много държеш да зададе този въпрос. Да. Хора, и вие ли пътувате с толкова много багаж, колкото моята прекрасна съпруга? Честно имах чувство, че се изнасяме. Съседите ма гледат и така. И багажник. Обаче и в случая имаме толкова много багаж този път, защото носим торта, носим почерпка, алкохол. След това отиваме в Бургас за две седмици, бански, дрехи и този това. Куфар с зимен багаж. Моля, също има. Напишете му в коментарите, но 100% според мен всички пътуват с толкова. Да. Бяхме не толкова да тръгнем с утията. Добре, че Габи каза, че има. Ето се пак някой е тръгнал с утията. Значи Манка и пътуват с три труби само с неща за децата за плажа. Да, да, ама ти има две деца, ние имаме едно куче. Малко така не е равнопоставено. Добре, бе, това не беше въпросът. Говорете му в коментарите. Да, моля ви се. Хора, пристигнахме и Моли е най-щастлива от всички. Вижте двора какъв е голям и откакто сме дошли прави едни спринтове нагоре-надолу, нагоре-надолу. Ето сега ви показвам потъмно, а утре ще ви направим един вилатур по светло. Има страхотна градина, басейн и ето там е външната зала за събирания. Виждате някои от останалите. Това всичко днеска са го надули Арти и Ито за децата. И също така сме първите гости в тази вила. Нали, Шуши? Много хубаво, наистина. И е хладничко, има си шезлонзи. Ето е и самата виличка. Студено ли е? Сега моли да не скочи при тебе! Кой е следващия? Айде! Имаме и втори във водата, бобата! Айде, не съм сама, моля! Айде, така бе! Айде, добро, бах, мога да пула! Абе, той ме дърси! Качай! Габи, само не ти се отдави. Студено обаче ще вляза, защото не е много студено. Супер, ще видите това в новия ни влог. Вика, бърни към мен. Благодаря ви, приятели. Това беше вероятно всичко от нас за тази. Габи, ела тук се стопиш. Да не се е по-топло. Топло е. Водата е топло. Вики, виж къде е Моли. Моли! Тя се стресира, миличката. Моли, ела тук. Айде. Не. Моли е стресирана.
моля, лава. Това е много хубаво. Това е по-хубаво, съм вътре тук. Басейна. Ай, в 10 часа хората пият кафе. А не мога да пият. Имаме ли бейлис да се сипя в кафе? Да. Има. Така, явно деня започва силно. Там чистят басейна. Тук има 30 спасути. Мия, какво правиш, душичка? Ето го и Витичката. И се нахвърляме в басейна, дори и спрей против комари. Те така се решават проблемите. Камиончета, тук разни. Аз ще е много смешно сега, ако някой те бути в басейна. Не, Витичка, слезо там. Не. Не, Витичка. Вижте колко е готина. Вижте каква е голяма бомболечка. Оказва се, че на този хладилник лявата част е фризер. Но Арти е прецени, че е хладилник. И е сложил всичко отляво. Минус 20. Всичко е заморено, дори и... Ромка, ще си играем ли с малко? Да. Кашкавали, кисели млека, майонези. Всичко е замръзнало и сирене. Съответно, закуска няма. Моля ти обаче закуса, нали? Закуса. Вижте хора, тук точно дясно е детския кът. Вижте колко е яко. Много добре обособен, има си всичко. А отвънка децата продължават да си играят. Какво искам? Мисля, че и Моли няма търпение вече да се гмурка в басейна. Моли, какво бреш, бе? Снощи пристигнахме късно, затова не сме правили кой знае колко много кадри. Но ето, преди малко станахме. Децата вече са готови да си играят. Вижте само колко е красиво. След малко правим скарата, сваляме, слагаме банските и отиваме да фащаме тен. Здравейте! И казваме доброто ги на Габи. Естествено, тя става винаги последна. Не съм последна, Галя, Волата бяха след мене. Това е по-бавно. Това ще го изрежем. Обядвахме и Габи чак сега за чак след обяда. И във Вилата и тук не ставам последна, просто се оправям последна. Но винаги идва последно. 4 часа по-късно. Ми се заминала. Да, бе. Станах в 8. Тъй като Мия ни е съседка в горната стая и сутринта в 8 без нея, че са почна. Ставайте. И се чува едно тупур. И вижте кой е тук. Всичко е топ. След малко слагаме банските и хващаме тенче. Всъщност, ние вече сме на басейна. Ден торта, ще духам свещички. Кой е могъл ден? А вечерта ще идват Даянка и Данчо, тето се живе с Търно, са много близо. И идват малко да празнуват с нас. Много яко. Много. Както ви казах, настроението е на макс. Вчера да фърля неща в басейна. Вече обядът се приготвя. И се прави нещо много вкусно. Нарича се филешка супа. Намирише много вкусно много. Леле, как ме путна! Айде, Витя, скачай! Айде, Руми! Ти си! Айде! Айде, давай! Хора, много е приятно, 30 плюс градуса е! Браво! Вижте импровизираната ни украса, Криси сега я довършва. Това е нашата арка. Аз ви казвам, че Криси ми е в топ 10 приятелки. Става много красиво. После ще гледате снимки в Инстаграм. А тук тече усилена битка с водни пистолети. Рум, какво правиш? Стреляш ли? Да. Браво! А, тук има мини басейнче. Ясно. За малки хора. Да. Значи така се гледат деца най-лесно. Показвам, ми е ела тук, тате.
да, бе. Покажете сега какво ще правим след обяда. Сега ще играем на тази игра. Моля се по-късно. Така, ще играем сега на тази игра мъже срещу жени. А, това е да. Естествено, ние сме много по-добри от тях. Хвърляме сега зарчето. Пада се някъде. И жените задават на мъжете женски въпроси от тези карти и наобратно. Общо, взето като в предаването. Ма ние сме по-добрици. Естествено. Да, да. Е, сега ще видиш колко зле направо нищо не мога да отбори. Ай, давай, първи съм аз. Духни ми за късмет. И сега гала като са прегни, гайко става. Пет! Браво, добре. Аз ли бе? Добре, тогава дори. Ай, давай, давай, ай, дай, дай. Дай ми трудния. Дайте и трудния. Не, бай, дай, то сайте. С какъв интервал се провежда Лигата на Европа по футбол? Всяка година? Дай, отбори. На две години. А, той ли са от Лигата на Европа? Всяка година или не, на две години? Не, друга на Европа. Той световното ли? Не, на Европа, ако е сега. Всяка година. Да, би. Позна. Всяка година е. Браво! Добре, Габи. Кой от самолетите е по-голям? Airbus A380 или Boeing 747? Boeing. Казах ти, че го бъкаш, защото звучи Boeing силно. Да, Boeing. Ай, дай, това е първо да го познай. Дай, Габи. Дай тук, събирам ни. Ваш цяло са спорт са свързани. Който не гледа спорт, ни тук no, сме загубава. Но бой. Ай, ти види сега да решим на кой ще го питам. Ня да покажем какви са въпросите. Ой, даже аз не знам. Бе, какво има? И това ли го знаят? Е, това е... Това е лесно. Я, виж, кое е от първото или второто? Ай, ден, ден на дамските чорапи. Какво означава ден на дамските чорапи? D-E-N. На дамските чорапи. Пиши се на кутийките чорапи. Какво означава D-E-N? Дълбана или плътност? Плътност! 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 Как го познаха? Чакай, има друг въпрос. Истинското име на певицата Глория е? Гергана. Да. Грешен отговор. Галина. Галина или Гина? Галина. Ето Галина. Галина, Галина. Смяло кръсти детето Галина. Да, да. Това е Каспар. Каспар! А, така кеф, ма. Браво. Супер, стилмчета от мене, ма. Крише. Помахай. Две. Давайте! Дай, дай! Габи води, Габи води! Криси не се отказва, още малко! Тук усещам саботаж! Давайте, давайте! Тук има всякакви атрибути за басейн. Духови, чудовища, топки. Давай, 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 давай! Оле, много добре изглеждаш. Браво, Ица, ти си мастър на барбекю. Тук гледаш съм в другото предаване по нова телевизия за готвачки. Ама му забравих заглавия. Шеф Кичен ли мастър шеф? Аз заглавия трудно помня, ама предаване те хората ще сетя. Добре, той е така сега. Готови ли сте? Уху! Да, шеф. Да, шеф. Ай, са пак. Готови ли сте? Да, шеф. И 3, 2, 1, готвим! Готвим! Газ! Леле и той цеци какви вкусночийки правят велика с масло и чесън на барбекю. Я направи видео. Давай автомат. Айде автомат. Давай пак. Чакай, чакай. Ай, три и... Ето е Криси миличката, пържи от 2 часа картофи. Дай, ти се повече намалят и намалят, аз не мога да разбера. 2 часа пържи картофи. Представа си нямаме за какво. И вижте още колко имам да изпържам. Дава спира. Там правят барбекюто, а тук са всички гладни, които вече са се наредили и седят и чакат. Дай, тук, да. Имаме го!
Габче, искам да направите нещо, което от вилата на любовта не съм виждал. Покажи ми колко е сладичък дечи. Айде, давай сега. Мали! Най-сладкото. Добро утро, ето и закуската днес. Пържени филийки. Бягай, Габи! Давай! Всички пръскайте Габи! Огън по Габи! Отмъщението се сервира студено! Габито не иска да си мокри посадка. Габче? Габче не иска да си мокра! Те ще изсъхнат, бе, Габи! А, после не можела да плува. И аз го отнесам за нея. Куча в басейн! Моли! Моли! Айде, тръбвай на плаване. Не му крия малко да се разходи. Тя е страх, миличка. Ти иска да излиза. Хайде! Включваме се вече от Бургас, от вкъщи. Тук приключваме и с това видео. А виличката, в която бяхме, се казва Еленов Рог. На колко километра от Велико Търново беше? На около 15. Пътя Шереметя. Много близочко. Много ни хареса. Подходяща е за доста семейства. Мисля, че за около 6-7 семейства. Да. Може да се празнуват рождени дни, събирания, бе всичко. Има и всичко необходимо. Басейн е уникален, с топла водичка. Има си вънка, такава зала за събирания, барбекю, като лятна кухня. Кът. Да, за абсолютно всичко става, препоръчваме ви да отидете. Надяваме се видеото ви е харесало, ако е така, харесайте го. Благодаря, ако имате въпроси, оставете ги долу в коментарите и ще се радваме да се абонирате за каналът ни. Очаквайте новото видео съвсем скоро.